Драги ми Смехурко, щом се разделихме с братче Пачилана, който на специализация за Париж замина. Затъгува силно баба Тотолана. Погрижи се много, като болна стана. Не яде, не пие, работа не хваща. Да седне, да стане, все тупо подхваща. Ах, мой Пачилане, без тебе не зная. С мене защо ще стане? Драги ми Смехурко, аз пък продължавам писмата за село. Една сутрин, рано Чичо Коста рече: тръгвайте, жетвари, днес почваме вечер. Първо ще поженем голямата нива, що е най-далече. После Чичо Коста към мене се обърна с очи и ме измери. Хайде, Пачилане, и ти си с нас ще дойдеш.